Здравейте, хора! Правя този бърз анбоксинг, защото много ми се гледа филмчето. Не съм го гледал от както излезе през 2014. Тогава не ме впечатли кой знае колко, но ще му дам още един шанс. Все пак имаме и Скарлет Йоханссън в главната роля, така че... А, и Морган Фриман. По-повече да говоря. Окей. Да му ремувнем шринкрапа. Така. Ето изданието и без него. Спайна. И това е което има отзад. Съмари за филма. Не виждам да има някакви бонуси. Те първо ще разбера като пусна диска. И ето го и самият диск. Добре, аз се залавам за работа и до следващия път. Чао ви!